И като говорим за отлични резултати, исторически бронз за България на световното първенство по тайквондо завоя 25-годишния Владимир Далаклиев. Победоносният нокаут изпраща противника на Владимир в несвяз, а на него му носи медал чакан 20 години. С Влади Далаклиев по прякор нинджата ни среща Поли Гергушева. Клубът, в който тренира тайквондо Влади, не случайно се нарича Сунг Ру. На корейски това означава победа. Тази победа на световното първенство по тайквондо в Южна Корея е чакана цели 20 години. И от него, и от треньора му, и от цяла България. Той сега на 25, на 5 годинки го доведе баща му в залата. Какво си спомням от тогава за него? Да, че, както казах, беше много слаб и много боледуваше. И това беше, нали, основният въпрос, нали, общо взето, като идвах в залата и къде е Влади, ми болен е пак. Нали. Последствие, като порасна, така се позакрепи, стане вече по-здрав и започнаха успехите при него. И си спомням, че когато, не дай си Боже, станеше, нали, така че той загубеше някои състезания, беше голяма драма при него. При баща му също беше голяма драма и те не обичаха да губят. Така че той от малък си е с един такъв спортен хъс и с заложби, нали, да стане голям шампион. Първият момент, в който така стъпих в залата и видях другите тайквондисти. И тогава баща ми се обърна към мене и ме попита, ще тренираш ли? И аз отговорих, ми ще тренирам. И от тогава, лека по лека, майка ми от 5 годишен всяка вечер ме водеше на тренировки. И така до ден днешен се занимавам с тайквондо. Тежка контузия преди Олимпийските игри миналата година изважда Владимир за 7 месеца извън надпреварата. Мисля, че травмите са най-голямата жертва, която давам. Наистина тази контузия на коляното, предна кръстна връзка скъсах, точно преди квалификацията за Олимпиада 2016 година, на едно състезание в Хърватия. За съжаление, когато се прибрахме в България, посетихме специалисти и те ни казаха, че абсолютно е изключено участието ми и тренировките с този крак. Точните думи на доктора бяха, този крак става само за ходене. След дълго възстановяване Владимир се връща по-силен от всякога и печели исторически бронзов медал до 68 кг на световното първенство в Муджу, Южна Корея. Помня си момента, точно когато той пада, и така видях, че е напълно отпуснат. Въобще дори не си сложи ръцете, когато падна на земята. И пак изчаках няколко секунди да асимилирам какво се случи и дали да видя дали ще стане или дали ще помръдне. След което видях, че той дори не мърда. И тогава осъзнах, че изпаднал в нокаут. Не съм очаквал. Дори моята реакция беше, нали, аз се зарадвах на резултата, видях, че повеждаме. И чак след няколко секунди видях, че той е на земята, нали, и спи там долу. Така че, общо взето, бях изненадан. Но накрая вече ме заля една такава невероятна емоция и мисля, че пуснах сълзи. Там скрих си главата зад хавлената кърпа. Беше много емоционално беше. Поне за мен. Мисля, аз там го прегърнах, не исках да го пускам, защото това са 20 години работа. Тайквондо е единственото източно бойно изкуство, което е и олимпийска дисциплина. Именно за олимпийски игри мечтае Влади. Има ли някой, на който много искаш да приличаш в този спорт? Някой, до който искаш да стигнеш като успехи? Ами да си призная, от малък мечтата ми е да стана олимпийски шампион и световен шампион. И така, на себе си не съм си позволявал да имам някакъв идол в тайквондото, тъй като целта ми е аз да го направя, нали? Не както някой, ами аз по свой начин. В следващите месеци ми предстои участие на университетски игри. Относно олимпиадата има доста време. Пожелавам си през това време подготовката ми да върви нормално и да съм здрав, за да мога да тренирам пълноценно.